Здравейте! Аз съм Калина от 8 клас. Обичам да снимам и да обработвам снимки в свободното си време. Но понякога снимката не се получава така, както искам. Може да ѝ е нужен ефект или да трябва да изрежа нежелана част от нея. Тогава PicsArt е най-удобното приложение, което мога да използвам. PicsArt превръща снимките ви в произведения на изкуството. Функциите на приложението са почти същите като в скъпите професионални програми, като например Photoshop. Но PicsArt идва безплатно и не изисква инструкции и обяснения. Фоторедакторът разполага с широка гама от инструменти за редактиране, включително клониране, изрязване, корекция и добавяне на снимки. Разполага също и с текст и наслагване на снимки, редактор на слоевете, фотофилтри, собствена камера към приложението, четки и най-различни начини за рисуване и очертаване, фигури, рамки, колажи и така нататък. Комплектът за рисуване с четки съдържа слоеве, етикети и наслагвания. С използването на забавен кадър можете да създавате видеокартини и да ги споделяте в YouTube. PicsArt е безплатно приложение за всякакъв вид устройства – Android, iOS или Windows. PicsArt е един удобен за мен начин да внеса малко живот в снимките си. Надявам се да харесате моето любимо приложение. Аз бях Калина от 8 клас.